Привет, аз съм Весела Марева, а вие гледате поредицата за домашни любимци по Hobby TV Моето куче. Днес в епизода ще ви покажем кратък репортаж от състоялите се през месец януари киноложки изложби в столицата. Ще видите и много любопитни факти за домашните любимци, затова останете с нас! В средата на месец януари в София се проведоха няколко международни киноложки изложби. Сега ви предлагам да видим кратък репортаж от тези мероприятия. С приповдигнато настроение, много участници и приятни емоции започна сезон 2010 на киноложките изложби. Първите мероприятия, организирани от БРФК, се състояха на 16 и 17 януари в столичната зала Локомотив. През двата изложбени дни шаровците бяха оценявани от Борис Полярич, Катрин Лебре, Пламен Чолаков, Антуан Хлебаров и Юлия Велкова. Преди самото начало на изложбите всички участници и съдии бяха видимо развълнувани и с приповдигнато настроение. Все пак, както казва народа, нова година, нов късмет. Добре. Хайде едно кръгче. Сложи я в стойка. Добре оформено пропорционално женско куче. Правилна захапка. Пълна зъбна формула. Пропорционално тяло, добри ъгли на предни и задни крайници. Правилни движения, отличен хендлинг. Младо ли? Какво е? Младо ли, да, 8 месеца. Давай, първо един кръг, после ще го пипам. Дай го до там и обратно. Кой номер е? 8-8. Дай му видя зъбите. Добре оформено за възрастта си младо куче. Типична глава, пропорционално тяло. Гръдният кош може да бъде малко по-дълбок.
добре поставени предни и задни крайници. Движенията в ринга могат да бъдат малко по-свободни. Отличен хендлинг, отличен и без джуниор клас му служи. Чакай малко, спри. Чакай малко. Не го води с това. Без храна, само така го води. Че не мога да го видя иначе. Махни ръката изобщо, бе. Така. До там и обратно. Още веднъж. Къде да забите? Кантаря, ама. Дай отстрани зъбите да видя. Добре. Сложи в стойка. Типична глава. Добре носен врат. Коректна горна и долна линия, добри пропорции и ъгли на предни и задни крайници. Козината има нужда от по-добро поддържане. Желателно е по-добро представяне в ринга на кучето. Отличен цап-цап, козината има нужда от по-добра поддръжка. Мъртъв е косъм, просто няма блясък. Сложете ги двете в стойка. Айде един кръг двете кучета. Стоп. Значи, боба е за женското куче и двете кучета имат не проблеми, но някои неща, които могат да са по-добре. Това куче има по-хубава глава, но още не тялото му не съответства на тая глава. При него проблема е козината. Трябва да е по-лъскава, по-добре поддържана или по-добре направена. Движенията и на двете кучета не са добри. Това поради липса на тренинг и обучение. Този е шашнат днеска, но общо взето това е по-коректно, по-завършено куче.